Мисля, трябва да е супер чил. И това хората ме акцентират върху това, че трябва да може вие да се радвате на това, което правите. Salute the truth and the prophecy. I got loyalty, got royalty inside this is my why DNA. I say that hip-hop has done more damage to young African-Americans than racism in recent years. I never bet my DNA. Вие да се радвате на себе си, окей? Второ, да имате база. Това е базата, окей? Трето, и много важното нещо, вие да предавате емоцията, окей? Това за мен е най-важно да мога да предам емоция и хората да се радват на това, което не само аз правя, на това, което се случва. Окей? Окей? Winners on the way, you